Ето бодигардовете на Национален фронт за спасение на Бойчев. Дайте да отидем ние до СКАТ. народен представител, Народен представител, бе. Това е народен представител, бе. Извинявай. Това е народен представител, бе. Чакай, виж какво прави камерата. Бутай му бичи. Не я бутай камерата. Не я бутай, бе. Не я бутай, бе. Аз съм народен представител, не бутайте, бе. Айде, ако обичаш. Айде, разкарай се. И за кой си? Айде, ето този човек. Ето има свидетели, не е вярно. Не е вярно, нали? Не е вярно, ние гледаме, нека вие стоим тук. Ама вие сте тук, бе, вие сте потише там. Има хора от цяло. Не е вярно, не е вярно. Как са тези хора, qui си казаха дали е вярно? Кой си е казал? Ето има свидетели, има там, не е ставен. Установено от нас. Как се казва? Той нападна, удари жена. Нямам право да ви дам личните му данни. Искаме да дадем жалби също. Значи да. Отивате в районно, има дежурен уведомител. Ние казваме, че ни нападат, вие следихме. Това слушате заповедите на телевизия СКАТ, на репортерката от СКАТ, а не отговаряте на въпроси на тук граждани, които са ощетени и ви искате информация. Самонараняваш ли или ще се Молетирате престъпление. Защо не го задържате това? Кажете, отговорите на това въпрос. Не може да бягате от тези въпроси. Не го прикрива, казахме ви. Ма прикривате го, бе, как този човек идва, удря, Пада народни представители и вие нищо не правите. гледате и не ми казвате кой и не го задържате. Значи обясняваме пак. Какво чакате да стане? Човека е установен, ще бъде Някой с мен да човек. Ти вървиш с мен. Не ми говорихте на вие, аз стана. Да, значи не сме на безостранционен вид тук. Това е на уважение. Значи направо много сте невъзпитана. Да, насмяшно стена, ама не стена. Ясно, защото ваши служители, тук има старши полицай Лечев, как се казвате? Главен полицай Дянков от Пет районно, които отказват да задържат се, който нападна, удари две народни представителки и други наши представители удари. Това лице е служител на СКАТ и в момента стои тук, те го гледат, явно са приятели с него и не предприемат нищо. Вие кажете в Бургас, полицията под разпореждане на СКАТ ли е или е на държавна институция? Ама човека, който ни нападна, те го оставят с говорете така, хайде. да се разхожда и казват, че няма да